Как да направим акрилна светлинна кутия? Използвам пример, за да ви науча. Можете да проверите размера. Ширината е 250 ми, височината е 100 мм, дълбочината е 7 мм. Ще отпечатаме логото на името на нашата компания на повърхността. Първо нека направим векторната рисунка, за да я изрежем. Има 6 страни на акрилната светлинна кутия. 5 от страните са от бял акрилен лист. Едната страна е от фоам PVC дъска, за да инсталираме LED ленти. Нека нарисуваме 5 правоъгълника и зададем размера. Едната страна е 250 м широка и 100 м висока. Двете страни са 250 м широки и 60 м на високи. Последните две страни са 60 мм широки и 100 м високи. След това, изтрийте големите страни и свържете линиите на останалите страни заедно. Преобразувайте линии във векторна рисунка. След това разделяме всички възли. Всички линии сега са независими. Изберете тези 4 линии, за да ги свържете и ги маркирайте в червено. След това комбинирайте останалите линии и ги маркирайте в зелено. Това е фреза за изрязване под прав ъгъл. Ще използваме фреза за изрязване под прав ъгъл, за да изрежем дълбочина от 3 мм. По зелените маркирани линии на 3 мм дебел бял акрилен лист. Това е фреза за гравиране. След това ще използваме тази фреза за гравиране, за да гравираме дълбочина от 3 мм по всички линии, за да ги изрежем. Това е на една страна на PVC дъската, за да инсталираме LED ленти. Ще го поставим на задната долна част на акрилната светлинна кутия. Вземете предвид, че дебелината на акрилния лист е 3 мм, така че задаваме размера да бъде 233 мм широк и 94 мм висок. Запазваме линии. От PLT формат преименуваме на играчка акрилна светлинна и го преименуваме играчка акрилна светлинна кутия. Показвам ви отново всички размери, за да разберете по-добре. Също така маркирам как да се справим с векторните рисунки на линиите, за да разберете по-добре. Ако не разбираш, можеш да ми направиш видео обаждане. Погледни този символ. Това е софтуерът за настройка на параметрите на всички линии. Отваряме софтуера. След това, введете акрилната светлинна кутия ToySign в PLT файла, който запазихме преди. Преместете цялата векторна рисунка наляво и надолу. Кликнете на този символ, за да разделите векторната рисунка. Сега, всички векторни рисунки са независими. Само изберете векторната рисунка на зелените линии, която маркирахме преди. Кликнете на този символ, за да ги комбинирате всички, и ги изберете. Кликнете на този символ, за да зададете параметъра на линиите за гравиране. Кликнете на този символ, за да гравирате по оригиналните линии. Задайте дълбочината на гравиране да бъде 3 мм, което е същата дебелина като акрилния лист. След това, пазваме файла в .tncc формат на файла и го преименувайте на линии за гравиране. Това е фрезата за гравиране с прав ъгъл. Следващото е да изберете всички векторни рисунки на линиите. Кликнете на този символ, за да зададете параметъра за гравиране. Изберете този елемент, за да гравирате по оригиналните линии. Задайте дълбочината на гравиране да бъде 3 мм, което е същата дебелина като акрилния лист, който ще изрежем. След това, пазваме файла в .tncc формат файл, го преименувайте на гравирани линии. Ще използваме тази гравираща фреза, за да изрежем. Следващото е да подравните фрезата на CNC с акрилния лист от 3 мм. Вижте, това е нашият CNC фрезър. CNC фрезата трябва да има функция за вакуумно адсорбиране, за да фиксира акрилния лист здраво. Това е вакуумна помпа. Обикновено използваме акрилен лист с дебелина 3 мм или 5 мм, да направим акрилна светлинна кутия. Това е акрилен лист. Дебелина 3 мм. Вижте, това е специално проектиран бит за рязане под прав ъгъл. Ще го използваме, за да гравираме на дълбочина 3 мм акрилен лист. Закрепете бита за рязане под прав ъгъл здраво на CNC фрезата. След това, можем да подравним дъното на бита за рязане под прав ъгъл с горната част на задната дъска, така че да се докосват леко. Сега трябва да настроим Z оста на 0. Кликнете тук.
След това, преместим гравиращия бит в оригиналната позиция 0. Започваме да гравираме акрилния лист, за да направим акрилната светлинна кутия. Въведете гравиращите линии .nc, формат файловете, които запазихме на работния плод преди. Кликнете върху този елемент, проверите макетните линии. Кликнете върху този елемент, да започнете. Добре, да започваме. Следващата стъпка е да сменим фрезата за прав ъгъл с гравираща фреза, за да изрежем. Премахваме фрезата за прав ъгъл. Гравиращата фреза. Затягаме гравиращата фреза здраво на CNC рутера. Отворете софтуера на CNC рутера. Подравнете дъното на гравиращата фреза с горната част на задната плоскост, да се срещат. Сега трябва да настроим зелостта на 0. Кликнете тук. След това, преместим фрезата в оригиналната нулева позиция. Въведаме векторното рисуване на гравирани линии, което сме запазили на работния плод. Кликнете на този елемент, да проверите линиите на макета. Кликнете на този елемент, да започнете. Добре, започнем. Следващата стъпка е да залепим всичките 5 парчета акрилна плоскост заедно, за да образуваме рамката на акрилната светлинна кутия. Това маскираща лента. Това е специално акрилно лепило. Това е спринцовка. Подравняваме 5-те страни на акрилната плоскост. След това използваме маскираща лента, за да ги фиксираме заедно. Така акрилните плоскости няма да се движат, когато използваме лепило, за да ги залепим. Това е нашето специално акрилно лепило. Използваме спринцовка, за да абсорбираме малко специално акрилно лепило. Използвайте маскираща лента, за да закрепете 4-те страни на акрилната плоскост, за да запазите рамката като куб. След това, инжектираме малко количество специално акрилно лепило по протежение на процепа между акрилните плоскости. По време на работа внимавайте да не позволите лепилото да прелее. Нека изчакаме 5 до 8 секунди, лепилото ще изсъхне. Следващата стъпка – да изрежем пяната от PVC плоскост, за да инсталираме LED, ленти или LED модули като източник на светлина. Използваме 8 полиепирами, дебела пяна от PVC плоскост. Размерът на пяната от PVC плоскост е 244 мм, ширина и 94 метра, височина, както отбелязахме преди. Нарисуваме правоъгълник и го задаваме с ширина 244 мм и височина 94 метра. Премести го наляво-долу. След това, задаваме дълбочината на гравирането на 8,5 м. След това го запазваме като .nc формат. Файл. Го преименуваме на PVC. След това подравняваме фрезата и я изрязваме. Следващата стъпка е да инсталираме LED лентите на PVC плоскостта. Нека проверим дали размерите на PVC плоскостта и рамката на акрилната кутия съвпадат. Добре, перфектно е. Топло-бели LED ленти. Това е DC кабел. Това е адаптер за захранване. Това е ръчна бормашина. Това силиконово лепило. Това са ножици. Това е машина за запояване. Това е калайна жица. Нека го инсталираме. Нека пробием дупка, за да свържем DC кабела на PVC плоскостта. След това, прокарваме DC кабела през дупката, използваме машината за запояване, за да свържем DC кабела с точките за запояване на LED лентите. Свършихме го. След това, свързваме DC кабела с адаптера за захранване към електрическата мрежа. Включете LED лентите, да ги тествате. Уау, страхотна работа! След това нанасяме подходящо количество силиконово лепило по ръба на PVC плоскостта. Накрая покриваме рамката на акрилната кутия върху PVC плоскостта. Я включваме. Уау, вероятна работа! Следващото нещо, което правим, е да отпечатаме логото на Toy Sign Company на винил и да залепим винила на предната част на акрилната светлинна кутия. Работим по всякакви уроци за табели. Ако искате да научите повече подробности, потърсете Toy Sign в Instagram, за да ни последвате.
Моят WhatsApp номер е плюс 86 177 985 5 356 или плюс 86 36 65 и 15 4 270. Моят имейл адрес е luxapunk@toysign.com или steven@ulighting1.com. Продаваме също всякакви материали за табели,